Руските коли си влизат в Естония, не е проблем. Това тук пред нас е Ивангород. От тази страна на реката. Това е някаква крепост, от деве имаше горе туристи. Той естонеца ми вика, возиш стока с стратегическо предназначение. Ма викам, какво стратегическо? Те са някакви... За електростанция някаква такова. Какво стратегическо има? Нито са атомни бомби, нито нищо. И такова, на едно листче ми написал 200 евро. Явно имат микрофони по тех или такова. И... Защото аз викам, нали, каза ми да се върна. И викаме, какво и наново ли да чакам? И той вика, да, нов очерък. Там наново да чакам, ама аз една седмица чаках. И като ми написа на листчето 200 евро, само так дадох му ги. И той вика, след 5 минути ела на гишето. Отидох след 5 минути. Ама не той, а една мацка само ми даде документите, лек път, викам и на вас всичко най-хубаво, чао. И такова, ама олекнах с 200 евро. Ама това е по-добрия вариант, защото иначе, ако се бех върнал там, каза, че нещо с документите не било наред. Ама какво не е наред с документите, като всичко имам по принцип. Те са на Тошиба, някакви такова. Каза, че документите не били фред. Ма викам, сега вече фред ли са фред? Ама такъв сериозен, нали? Аз като отидох на гишето, той даже на ме поглежда. Мацката ми даде документите. И все хорошево. Така, пред нас е Русия. Предполагам, че руснаците не би трябвало да правят проблем за документите. Въпреки, че на един колега там на латвийската, на литовската, на Терехова, са му наприли такова. Те, понеже има някаква такова за Русия, не ембарго, абе, измислят си някакви такива мерки, като ембарго, нещо такова за стоките. И явно тук митничарите са светнали, че могат да изкарват кинти. Такива, а по принцип тук Естония си е много европейска държава. Не би трябвало да взимат рушвети и такива работи, ама... Много такъв, на едно листче е такова мъничко написал 200 евро. И аз му прави, той вика, това документите или обратно? И си чакаш нов очерът. И аз викам, да, е сега документите ще ги оправим. Так... Е, това е готино. Примерно в Австрия, в Германия не мога така, ако нещо не ти е наред, да извадиш 200 евро и да минеш, ама тук си минаваш. Еба ти готиното. Чак ме из кефи, направо съм развеселен. Ара бандата, чакаме тук са. Тия пуснаха няколко леки коли да минат, а по принцип би трябвало нас да ни пуснат. Ама що бават? Аре весело.